Казвам се Христо Джунджуров, собственик съм на фирма Vivenda Fine Butchery България. Ние се занимаваме с висок клас продукти от месо, работим с професионални готвачи в цялата страна, както и директно с доставки до домакинства на висок клас продукти от месо. Стейкове, различни производни продукти, термично преработени и така нататък. Дойдох с добри очаквания на гласа, но това, което видях тук, надмина доста това, което очаквах. Тук видях една страст в целия колектив, едно иновативно мислене в процесите на производство на сушени салами, на производство на dry age meat, така че аз дойдох за да купя една машина, сега си мисля да купя три. Така че наистина очакванията са ми на представянето и курса тук надмина очакванията ми. На първо време ще започнем с уред за производство на сушени продукти и cured product. Като това, което особено ме впечатли, че в уреда, освен целият контрол на pH, температура, влажност, има и функционалност за готвене, т.е. за пара, има функционалност веднага след като се приготви продукта да се охлади, което е голям плюс. Така че ние ще започнем с сурово сушени продукти, но със сигурност този уред ще направим експерименти да направим и варено пушени продукти, ще минем през технология на dry age meat, така че аз мисля да обхванем цялата функционалност и рейндж от продукти, които предлага Стаджонело. Точно така, това е от особена важност за нас да произвеждаме качествени продукти, сигурни за здравето на потребителите и с едни традиционни рецепти и методи, които ни гарантират успех сред нашите клиенти. Благодаря за вашата страст, отдаденост и това, което правите за малкия бутиков бизнес по целия свят.